Три от легендите на ЦСКА – Аспарух Никодимов, Димитър Пенев и Стоян Йорданов – учредиха в София ново акционерно дружество на име ЦСКА 1923. Тримата ветерани на червените ще бъдат ръководители на АД-то до отправяне на покана към Христо Стоичков за президент. В отворено писмо учредителите обявяват, че целта на ЦСКА 1923 е да изкупи акциите на бургаския нефтохимик, а след сделката да преместят седалището на клуба на стадион Българска армия, както и да сменят името, емблемата и цветовете му. Също така, новият клуб ще сключи предварителен договор с сегашния ПФК ЦСКА ЕАД за изкупуване на акциите му след изчистването на дълговете от страна на старите собственици. Проектът вече са подкрепили бившите футболисти на армейците Георги Димитров Джеки, Георги Илиев Майкъла, Спас Джевизов и още много други легенди, както и привърженици на тима, сред които Тончо Токмакчиев и Джими Найденов. В писмото учредителите призовават изпълнителният комитет на БФС да свика извънредно заседание, което да доведе до положителното решение за ЦСКА, милионите му привърженици и българския футбол. Според Паро Никодимов, Димитър Пенев и Стоян Йорданов, сделката е продиктувана от последните събития и тежката обстановка в ЦСКА и ще бъде осъществена при абсолютна прозрачност. След консултация с юристи, тримата смятат, че няма законова пречка за реализация на този проект по Търговския закон.